Коментираме сега с журналистът Илхан Андай, който е на пряката ни линия. Добро утро, господин Андай. Добро утро. Вие се оказахте пророк в известна степен, защото преди време, когато излезе поздравителният адрес на Ахмед Доган към Мустафа Карадая, вие разчетохте това като знак за пропукване на отношенията. Еми то това обращение, драги, е запазена марка на Доган, което обращение означава очаквайте още новини да се случат, от които да се раздруса цялата машина ДПС. Така че той беше отписан, Карадай. След тази честитка трябваше да си отиде. Беше пътник, но заради динамичните български политически процеси и риска ДПС да изпадне безтегловност. Това се отлагаше и се случи. В края на октомври е подал оставка Карадай. По средата на кампанията основната фигура стана на терен Делян Пеевски. Мустафа Карадай се появи в последната седмица в Кърджали сам с шофьора си и реално това беше неговото голямо прощаване с ДПС. Направи го в бастиона на Доган. Доган, който на времето го посочи за лидер на партията. Тогава Карадай беше от хората, които гарантирано щяха да останат верни на Доган. Знаете, имаше едни сътресения. Дори след първия мандат на една от коледните вечери, традиционните на Доган, мисля, че беше 2019-та, и до почетния председател беше стигнала информация, че има апетити за мястото на Карадая. И тогава той пред всички беше заявил, че Карадая е находка, явление и призова другите да го пазят и да развиват Карадая. Добре, какво се случи? Какво се случи междувременно? Сега, дълго време Доган бе моторът на политическите събития в България. След него Лютви Местан и Мустафа Карадай не успяха да влязат в тази роля. Единият копираше сляпо почетния председател, било в изказ, маниери, опити за шахматистки ходове в политиката на ДПС, но си остана епигонът Местан, който твърде много легна и на Анкара. Карадай пък беше много верен, почти боготворящ лидера си, но от година на година се огъваше, така да го кажа, под тежестта на динамично променящото се време и ДПС. От около 11-12 месеца той изглеждаше като тежко атлет под непосилна штанга. В спорта се взима допинг в такива случаи, а в политиката човешките отклонения, за да не гръмне главата, нали, от напрежението, нямат спирачка. Така че има нещо в личното поведение на Доган, което на Карадай, което подразни определено Доган, и той се появи с тази странна честитка. А сега кой ще поеме поста? Кой според вас най-вероятно ще наследи Карадая? Сега, каквото наблюдаваме в последните 20 дни, това ще продължи до националната конференция. Доган, нали не очаквате да се появи на терен, Доган ще продължава да ръководи ДПС, както го е ръководил и до днес. Това, което е 20 дни, е ключовата роля, която играе Делян Пеевски в парламента, а вече и на терен. Така че екипът на Делян Пеевски ще подготви националната конференция, на която Доган ще остави делегатите този път да изберат лидера си. Делян Пеевски има фронт за работа, повлеза изява твърде голямо и мисля, че ако анализа, който е направил Доган, ако ДПС е готово да приеме безрезервно за лидер човек от българския етнос, то това би трябвало да е Делян Пеевски.
Това е интересен анализ. Въпросът е как хората по места ще възприемат Делян Пеевски като лидер на ДПС? Ето, вие сте от Кърджали и така имате поглед върху тези процеси. Аз съм от Кърджали и ние имаме медии в Североизточна България, където са другите бастиони на ДПС. И мога да ви кажа, че живота до такава степен е ударил електората на ДПС в търсене на оцеляването, преодоляването на явлението разделени семейства заради горбета, че за тях вече не е толкова важно, как се казва, лидера, а партията, за която да гласуват, да не е само партия за декларации от парламентарната трибуна, а да влезе здраво във властта и с лостовете на властта да се усети промяна в тези региони, които в много от областите, по-малките населени места, буквално обезлюдяват. Тоест искате да кажете, че хората много-много не се вълнуват, кой ще застане начало на ДПС, така ли? Времето на лозунгите отмина. Основната цел на ДПС като формация за защита на правата на и свободите на малцинствата е, целта е постигната, така че самата партия трябва да влезе в друго трасе, либералното трасе, защото очакванията на хората са на първо място да е хляба вече, а след това лозунгите. Така че това е удачен начин да се наложи кандидатурата на Делян Пеевски за лидер на ДПС и водейки от това, че една формация, ръководена от Пеевски във властта, ще рефлектира позитивно за благоустрояването на тяхното населено място, облагородяването на тези селища, на подобряване, на вдигането на стандарта на живот, те биха го подкрепили. Вариантът Делян Пеевски начело на ДПС към днешна дата означава по-висок стандарт за тези хора в смесените региони. Благодаря ви много, господин Андай, да. Освен това, Делян Пеевски показва последните години по време на изборите, че има дарба да разширява влиянието на партията в нетрадиционни депесарски райони. Случи се това в северо-западния район на страната. Благодаря за този коментар, журналистът Илхан Андай.